世界の一部には毎年美しい女性が売り物として男性に売られる花嫁市場が存在することを知っていますか？歴史を通じて地球上では様々な民族が共存し、各居住地域で社会を形成してきた。そしてほぼ全ての社会にはその土地柄を際立たせ、独自性を持たせる文化、伝統、ライフスタイルが存在する。 Are you joining the bride market tomorrow? Не съм развълнувана много. Това е едно от най-важния фактор да бъде булката девствена. Те може да искат и 200 000 лева. 今回は僕たちの住む世界とは大きくかけ離れた習慣を持ち、かつてヨーロッパ諸国の人々の奴隷として侵された民族を訪れてみました。Правниците кой? はい、皆さん、What's up? バッパー翔太でございます。現在はバルカン半島東部、東ヨーロッパに位置するブルガリアに来ております。今回はですね、世界各地に約1000万から1200万人いるジプシーと呼ばれる遊牧民族がここブルガリアには約70万人いらっしゃるとのことみたいで、そして彼らの持つ超奇妙な習慣には処女が売り飛ばされているという話を聞いたんで、今回はですね、その実態を見ていきたいなと思います。皆さんはジプシーという言葉を聞いて思い浮かべることは何ですか？放浪者、遊牧民、差別。謎が多いジプシーと呼ばれるロマ族の起源は北西インド、現在のインドバンジャブ州だと言われている。当時は北西インドでロマ人は不可植民というインドにおける最下級のカーストに属していたと考えられ、迫害される日々を送っていた。そして5世紀になるとロマ族は集団で西側へ移住するようになった。その要因として西側支配者によって奴隷として移送された説や、戦争などで西側への脱出を余儀なくされた説など様々な説がある。もともとロマ族がジプシーと呼ばれるようになったのは15世紀半ば。ヨーロッパの人々にとって謎が多かったロマ族はエジプト方面から来た人と信じられ、エジプシャンに由来しジプシーと呼ばれるようになった。16世紀以降、ロマ人は東欧、中央で音楽家や職人として働いていたが、オスマン帝国の拡大や各国政府の反ロマ政策によりスパイ疑惑や偏見で迫害を受け、追放、処刑、強制労働、奴隷化が広がった。18から19世紀も差別は続き、結婚、移動、生活様式が厳しく制限され、奴隷制度は19世紀半ばに廃止されたが、偏見だけは根深く残った。その後、第二次世界大戦中のナチスドイツの時代にはロマ人はナチスによって絶滅作戦の対象になり、60万人以上が迫害されたとされ、ヨーロッパ全体のロマ人の約半数が犠牲になったと言われている。このようにロマ人の歴史的背景により、現在はジプシーという言葉は差別用語と捉えられ、ロマという名称を用いられることが一般的になったそうです。かつて遊牧民として生活してたローマ民族は現在定住化しているとのことみたいなんですけど、ここブルガリアには反ロマ感情が現在も残っていると一部の記事に書いてあって、ローマ民族の人たちは一部の地域に追いやられて生活しているとのことみたいで、今からね実際に行ってみたいなと思います。ネットの情報によると、ブルガリアは平均月収約18万円とヨーロッパで最も所得が少ない国の一つ。その中でもロマの人々の平均月収はブルガリア国民の6分の1、約2万6千円とのことみたいで、生活の質ははるかに低く、特に住宅、教育、就職の面でロマ民族に対しての差別は現在も残っており、経済的、政治的、文化的な差別の悪循環により最近は治安が荒れているとのことみたいです。はい、ということで皆さん、ここがですね、ストリビーノと呼ばれるヨーロッパ最大のジプシースラムでございます。ネットの情報ではですね、約2万人以上のロマ人のね、人々が住んでいるとのことみたいなんですけど、地元の人曰くですね、ロマの人の戸籍がほとんどね、登録されてないっていうことで、実際には7万人ぐらい住んでるのかなっていう話もあったり、ほんま混乱しますね。ということで今回ね、ロマの情報に関しては、ネットの情報とリアリティかなりね、誤差がありそうな感じですね。つながりがないと入ることさえ困難だと言われているヨーロッパ最大のジプシースラムの実態を見るべく、地元の方に案内してもらいます。
いやすごい世界ですね、セカンドでですね、ブルガリアの国民の人たちが住んでる人のねエリア撮影したんですけど、全然違う感じやな。この辺にはですねゴミがめちゃめちゃ散らがってたり、いまだにホース&バギーでね走ってる人たちがいたりみたいな感じで。What kind of jobs they normally do, like especially Roman people? Well, most of them nowadays they go in Western Europe, so they work there. There's not so much work here for them. Okay. And the other they work some crafts, like traditional crafts with like metal, something like that. Okay. It's very common. いやということで皆さん今からですねスラム飯っていうことでローマンスタイルバーガー、これ This is the Roman style or no? No, it's normal. Turkish or normal? There's nothing Roman styles, no? No. OK いただきます。ケチャップの味めっちゃ濃いですけど、でもパンはめちゃくちゃうまいです。肉は普通の肉かなっていう感じですね。一部の記事によると、経済的に貧しいロマの人々はこの地域の空き地に家を建て不法占拠、電気や水などの資源を違法で使用し、なんとか生き延びているとのことみたいです。そんな状況でも政府は彼らを援助することなく、このような貧困地域が点在しているとのことみたいです。When elections come, or if you want something else, if the people are poor and not educated, it's easier for control them. Alright, so they are used by, let's say, government. Yeah, most of them. So they're giving them just small pieces, promising a lot of stuff, and they don't do anything. Мая виж къде жени идват да ги оправят. Това са 50-60 годишни колко е. Вода ли тече от улицата? Виж бе, от мазетите излиза. Само се разболяват децата. Вирус, микроб, всичко има. Никой не идва, бе, никой нищо внимание обръща не правят. Виж махалата пълно с бокуци. Поне тук да слагат кофи, мофи, да хората да имат къде да фърлят бокуци, да вземат тук метачките да метат. Не е само центъра да метат, а да идват и тук да метат. Да вземат работници. А управниците кой? Те ако дадат някакъв заповед, нали ще дойдат махалата, ще оправят. Ще гласуваме за тях, няма проблема, малко да гледат на махалата не е хубаво. Срамота е. Бате Бойко, виж направи нещо за махалата, за Столипиново. You know, what's the problem? Because we asked one guy about the rubbish, and he told me about, you know, the rubbish is messed around because of the government issues. What do you think about that? They leave it on the streets to become a big pile of trash. Come and clean before the elections, promise that everything will be very bright and shiny and everything will be perfect, and then nothing changes after the elections. 給水やね下水システムも整ってないということでですね、エイズとか結核も蔓延してるみたいなんですけど、ほとんどの人がですね、健康保険を持ってないっていうことみたいです。今なお続くロマ人差別問題。ロマ人だけが通う学校では設備不足、質の低い教育しか受けられず、ロマ人の教育水準は自国民より低いと言われている。そして仕事においてもロマ人は怠け者で働かないという偏見があり雇用されにくく、住居に関しても新居の申請をしてもロマ人であるというだけで断られるというような差別が残っているみたいです。When they see your Roma people, they judge you immediately because of your ethnic group, not for anything else, not for your abilities, just for your ethnicity. Alright. And then, you know, the Bulgarian school give education the same as Bulgarian peoples and the Roman peoples are quite different or what? It's different. Most of the places the Roma people are segregated. It's so-called ghettos, like in Stolipinovo. They stay, and some you can see people that they never left their area. They spend their whole life So here. they have to go to the school inside of this area? Yeah, most of them, and the system is not very good for them here. Ли се случва това изолиране на ромите в гета? Да, точно това е бил момента, в който ромите не са им давали възможност. За тях са били създавани училища, влияние в посока по-нисък стандарт на живот, по-лоши материално-битови условия и
в повечето случаи по-ниско квалифицирани и по-ниско платени професии. Thank you so much for your time, bro. What's your name? My name is George. George. Георги се казвам. Nice to meet you, bro. Приятно ми е да се запознаем. So you from Roma peoples? Точно така, аз съм от ромски происход, от квартал Столипиново, в град Пловдив съм роден. Do you feel discrimination against local people from here or no? Когато съм бил студент, никога не съм срещал дискриминация там в образованието си. Но когато съм излизал с приятели по плажове да ходим по барове, дискотеки, понякога сме срещали най-често по плажовете за това, че сме роми или сме тъмнокожи, но в същото време виждаме как и други хора влизат в този плаж. How do you feel, Roman people get called gypsy? Да ме наричат циганин, това не е обидно. Когато ги наричат цигани, зависи отношението защо го правят и за това повечето случаи се обиждат ромите, когато ги наричат цигани. Без климат, нищо няма, печка кара. They are so friendly, They always want to speak with us. Yeah, the people are very friendly, very open. They are on the streets all the time, just chatting, laughing. Privacy, it's nothing. It's not from. They're not familiar with privacy here. Yeah. They don't know what is a privacy. かなりフレンドリーでいい人が多い印象のロマの人々ですが、ブルガリアでは地元民とロマ民族の対立が近年相次いでいるみたいです。2013年には金属くずを盗もうとしたロマ人の少年が警備員に射殺され、この事件をめぐりデモが行われたり、2015年には反ロマ抗議が起こり乱闘や暴行が発生し、一部の抗議者はロマ人を襲撃するというような事件が起こったりしているらしく、ブルガリアに限らず世界中の多くの国でロマ民族と自国民との対立が目立っているとのことみたいです。いやなんか今回来た感じ、スウェーデンであった自国民と移民と人たちの統合問題とすごい似てる部分があるなっていう感じでですね、ロマの人たちの中にもいろんな人がいる。大半はめちゃくちゃいい人でフレンドリーですごいおもてなししてくれる人たちですけど、その中でも少し悪い、人たちもいる中、昔からあるロマの人たちに対するステレオタイプがこのブルガリアの社会ではかなり根付いてるなっていう印象ですね。あんな感じでめちゃくちゃフレンドリーやし、いやこんな温かい場所ないでって思う部分もめちゃくちゃあるのが今回ね来てみて、現実ね。でそういうですね悪いところだけが、メディアとかに目立ってヨーロッパで最悪のジプシースラムだとかね書かれたり、でも実際に来てみるとまた違うね目線がかなりあるなっていう感じなんですけど、ジャマイカ行ってもそうですし、ベネズエラ行ってもそうですし、悪いところがやっぱりこうピックアップされてこうメディアとかにねすごい出てるんだなっていう印象はかなりありますね、ここ来てみても。長年差別と統合問題に悩まされてきたロマ族。ブルガリアには現在も世界的に見ても異質な何世紀も前の習慣や文化、独自のアイデンティティを継承するロマ民族の一派が暮らしているとのことで、実際に訪れてみたいなと思います。さてここがですねブルガリア中部スタラザゴラっていう、8000年の歴史を持ちヨーロッパの中でも最も古い町の一つと呼ばれている場所です。人口ね140万人のうち大半がロマ民族が住んではるっていうことで、それぞれのセクトに分かれて違ったエリアに住んでて、この都市でのねローマ民族の失業率は 80% と著しく高く、スラムと呼ばれるね貧困街が広がっているとのことみたいです。はい、ここがですねスタラザゴラにあるロマの人たちが住むスラムっていうことで、今回丘の中腹にあるっていうことで、この辺に建てられてる家は全部違法ということみたいで、ゴミとかのね散らかりようとかはものすごいです。聞いた話によるとですね15日後に、政府関係者がやってきてこの辺の家全部取り壊されるっていうことみたいで、ちょっと前まではですね向こうの方にも、スラム街があったみたいなんですけど、政府に撤去されて人々はですね、どこにも行く当てがなくホームレス化したり、施設に行ったりっていう感じで、ここの人たちもですね15日後に取り壊されるけどどこに行くのかまで行き先もない状況みたいです。The people who live there, they don't have IDs. Oh, why? Because they don't have proper address.
If you don't have a proper address, you cannot issue ID card. Right. If you have issue card, you can do everything. You can find a job because there's a lot of job opportunities. But if you don't have ID, you can't get a job too. No, you cannot. Too much people no have house. No have a house. 40, 50 house already block. No benefit. Bulgaria no have benefit. No have job. そしてこの地域にはカライジ族というロマ民族の中でも特に保守的な民族が約1万8000人暮らしている。カライジ族はもともと鍛冶職人で生計を立てていた民族であり、仕事の取り合いを避け、需要供給のバランスをため離れ離れで暮らしており、今もなお独自の伝統や習慣を守り続けている。そんなカライジ族では年に1回花嫁市場と呼ばれる男性が気に入った若い処女を見つけ、処女の両親と値段交渉し、女性を購入するイベントが行われているそうです。Nice to meet you, Shota. Георги, приятно ми е много. Nice to meet you, Shota. Nice to meet you. Thank you. So she's going to join the bride market tomorrow. Да, ще ходим, да. В Стара Загора. Стара Загора, окей. 彼女は6人家族ということで、ご両親と弟1人、そして13歳の妹1人、2歳半の妹1人と暮らしているそうです。さて今からですね、カワイジ族の人々の家をですね、見せてくれるっていうことで。Благодаря ти, че... Do we have to take our shoes or no? Трябва ли да си свалим обувките? Не, влизай. No, okay. Wow. It's messy here. I will show you one of the room. Okay, so he's... Oh, now it's the constructions, Yeah. Okay. He has to rebuild. Не, тук къртя в момента и тук инсталацията сме сменили и тук и просто ще le измажа. И затова така е разхвърлено в момента. How many rooms are there here? Колко стаи имате в къща? 8. カライジ族は他のロマ族より比較的裕福な民族だそうです。This is the living room or? Децата и тук обаче аз... Ето тук снимките, ето. It's a Bibles. So are they Christians or Muslims? Вие сте християни. Да. Are you joining the bride market tomorrow? Ами, не съм развълнувана много. Ще има доста момчета, в смисъл, знам, че ще бъда много заобиколена от момчета, с които ще разговарям и...カライジ族の文化では女性の売値は両親が決め、若い子、処女、青い目、金髪であったらより高値がつけられるとのことみたいで、聞いた話によると平均は約2万レフ、高額な女性で20万レフ以上になることもあるみたいです。そして民族の中では娘がより高値で売れることで周りから敬われるそうです。So how much are you going to put the price on her? Да ти кажа то, нали, долу-горе знаем за какви пари става въпрос, нали, защото наскоро една нейния първи братовчето жени сина си за 85 000 лева. Да ти кажа, за мен не са много от значение тези пари. Просто то си е една традиция, но някои хора вече взимаха наистина традицията, си я спазват, но просто излиза, че парите трябва да вземат и парите. Но ако, нали, хората, които я искат, нали, независимо само да харесаме момчето, нали, трябва да харесаме и семейството. И ако са хубави и кротки хора, нали, пак ще има някаква сума, но няма да е такава висока цена. Are you ready for marriage now or not yet? Не съм готова още и мисля, че има време за това и трябва да намеря човек, с когото, в смисъл, да си пасваме. Защото днешните момчета не са това, за което, нали, аз очаквам, не са това, което очаквам аз. Много са
правят детинствени неща, лигавят се, не са сериозни. Има сериозни, но те са броят на пръсти. そしてね、彼らの文化にはですね、女性が結婚する前に処女であることがかなり重要視されるみたいで、処女でなければ女性は汚らわしい先生じゃないとみなされるみたいで、男性からね、結婚してもらえないとのことみたいです。Това е едно от най-важния фактор да бъде булката девствена. Тогава вече цената си е цена. А когато вече, например, има и случаи, излезе с някой на среща, после отиде друга дибулка, не е девствена и да речем хората пак я приемат, нали, макар че е така, обаче цената е съвсем. Става 50 на 50, например. カライジ族の結婚平均年齢は15歳とのことみたいで、昔は娘が勝手に恋愛して変な男とくっつかないために小学校を卒業したら学校へも行かせず、外にも出さないのが本来の伝統だったそうです。そのためブルガリアのカライジ族の女性のわずか 10% のみが中等教育を受け、5人に1人しか文字が読めなかったとのことみたいです。近年は家族によって変わってきてるとのことみたいで、女性の教育を重要視する家族もいるそうです。聞いた話によるとね、13歳のディディが通ってる学校には彼女1人しか女の子いないっていうことで、他の女性はですね、男の子と駆け落ちしてそのまま行方不明みたいな感じがすごい多いみたいです。なんで、カワイ人のコミュニティの中でも間違いなくこのね、文化が厳しすぎて嫌気がさしてる子供たちがいるのは間違いないとのことみたいです。Да ти кажа, все още има някои такива случаи, че има някои наистина не си завършват образованието, но за мен е по-важно образованието. Защото те в днешно време, ако нямаш образование, за никъде не е човек, но още има такива. С училището, в смисъл, бях тук, завърших до 8 клас, бях тук. След това се преместих в Казанлък, уча там задочно. Нямам такива приятелки, които искат родителите им да ги спрат от училище. Напротив, те ги нахъсват и за да учат повече, да станат по-добри, да станат интелигентни, смисъл такива неща. カライジ族は歴史的に独自のコミュニティの結束力を持った遊牧民として生き延びてきた。そんな中、カライジ族の女性は結婚後、専業主婦になり働くことは禁止され、家事や子育てに専念しなければならないという伝統があるとのことみたいです。When you are young, like when you get married, you have to be the housewife or no? Няма, защото не ме пускаха на работа, нали, да ходя. Трябваше да се стоя вкъщи. Имахме патки, фитки, пуйки такива. Гледахме и с тях се занимавах аз. Нямаше, аз не ме пускаха да ходя на училище, не че нямах тая възможност само. What do you think about like if your daughters get married with an outsider? Аз специално за мене, за моите деца не бих искал да... Защото те са живели, нали, тук по нашите закони, по нашите традиции и ще е някак си по-трудно да се ожени извън нашата общност. Там със сигурност ще има някакви проблеми, нали, ако се ожени за нас. 本来の伝統では花嫁市場での出会いか親同士の話し合いのお見合いでの出会いしか許されてなかったが、近年は少しずつ若いロマの女性たちがカライジの文化に逆らうようになってきてるとのことみたいです。Да, са в социалните мрежи или така познати, когато се видим. И първо момчето пише здравей, как си, какво правиш, може ли да се запознаем, и така започва контакта, започва общуването. Така, общуват, харесват се. Да. Отписали ли си ти? Да, разбира се. It changed a lot, the bride market, since when she was young? Първо ми не харесва.
Някога бяхме много с хубави носи, сега вече по-българско. Ни сме тайшари. И не са всичките с забратки. Рядко има с забратки. 今回ね彼ら訪れてみてネットに書いてあった情報よりも自由な感じ、スマホも所有してるし、服装も自由っていう感じで、女性あと子供の意見が尊重されてるなっていう感じでですね、でも彼らが言うようにですね家族によって全然違うみたいで、家族によってはもう伝統にかなり厳しく忠実に従ってる家族もいるとのことみたいです。こういった状況はロッシーの家族だけなのか、それとも他の家族も同じなのかを知るべく違う家族にもお話を聞いてみました。Thank you so much for your time. What's your name? Тодорка. Oh, okay. And how old are you? На 16. 16. Oh, okay. Do you study? Учиш ли? Да, 10 клас. Are you going to join Great Market? Да. Oh, you excited going there? Да. Oh, so if you find somebody who you are interested in Bride Market, so how it's going to be? По-възрастните трябва да се разбират. Те. Помежду себе си, така ще станат работа. Oh, I see. If you find somebody who love and then your parents don't like that, what happens? You have to follow your parents or Ще послушаме родителите. Да, вярваме си, не мислим, че ще има такива работи, които насила да са ожени. いやもうなんかほんまもう日本で育った僕からすると信じられない文化ですけど、これが彼らの当たり前だそうです。いや考えさせられますね。さて今日は花嫁市場当日、世界各地から1000人以上のカライジ族が集まるそうで、この花嫁市場はカライジ族のみが参加できるとのことみたいです。一番びっくりしたのがですね、普通の駐車場で行われるっていう感じで、夜店とかもねあって、なんか祭りみたいな感じですね。若い男女を中心に両親や親戚、子供からおばあちゃんまでもが参加する花嫁市場。カライジ族はお互いに離れて生活していることから年に1回しか会えない親戚などもいるとのことみたいです。今回ですね、動画の初めにローマの民族を訪れたんですけど、このカワイジの民族と全く違う民族のような感じですね。人のね肌の色も違うし、この文化とかもなんかすごいカワイジの人たちは保守的な感じやけど、ロマの人たちはもっとすごいオープンみたいな感じで、ほんまにロマの民族一つにまとめちゃっていいのかなっていうぐらいの違いです。でね、カワイジの人たちは自分たちの民族を守ろうと親戚の中でも結婚とかもね、するみたいなんで、そういったことで病気になる人とかもいるみたいです。それぐらいカワイジの人たちは自分たちの民族だけ、自分たちの民族を守ろうと、してるとのことみたいです。So, what's your motivation? Не участвам нищо, просто смисъл, хубаво е, забавно е. Не съм очаквала, че ще има толкова много хора. Смисъл, да, хубаво е, забавно е, весело. Срещнах доста много приятелки и приятели. 花嫁市場では音楽にダンス、お酒に食べ物とまるでお祭りのような気分。そんな中、若い男女が出会い、写真を撮り合ったり連絡先を交換する。近年はカップルによって違うみたいなんですが、一般的にはもし男性が気に入った女性を見つけると、男性がまず女性にアプローチをし、女性も気に入れば話が進み、男性側と女性側の両親と値段交渉を含めた話し合いがされる。その後、男女と男女の両親が合意すれば結婚への道が開かれるそうです。How old are you? 22. 22? Oh, okay. Have you found any girls you like? Срещна го в пазара. Тук е. I just found one. Oh, so how much did he bring for these girls? 10-15 хиляди макса. Абе 30, 20, 30. こんな感じですね。全部ベンツが並んでおります。聞いた話によると、女性を引きつける魅力として、男性はですね、高価な車とか、
ネックレス、金のネックレスを持つことによって、まあ女性にね、アプローチするみたいです。 How old are you? На 21. 21. 21, okay. Have you found any girls you like? Има, харесал съм си, тя ме харесва и сега чакаме още малко да се поосвободят семейството, защото всеки на работа насам натам. Да стане сделката. Okay, so how much are you going to pay for her? Те може да искат и 200 хиляди лева. Нещо долу-горе, 30 хиляди нормално, 50 хиляди с парична сила вече става, нали? How you guys approach the girls? You going to pay or dance? Отивам при нея, взимам я, черпя я, взимам я едно хихо. So if you like the girls, you don't need to pay or no? Не, аз не говоря с родителите. Ако го искам, отивам и го вземам. Отиваш, крадеш я и толкова. 12 лъжи. まあ2年前に帰ったことみたいでですね、男女が駆け落ちして、でもう行方不明になってしまったと。で女性側の親が何としてでもこれは探さんだということで、男性側の親戚の家に潜んでたみたいなんですけど、発見されて、それでですね、男性は女性側の親にお金を迫られて、でも男性はお金がなくどうしようもない、ほんまに好きやったら金払えということで、男性はドイツで、出稼ぎして、でお金を貯めて帰ってきてお支払いして、まあ2人今結婚生活歩んでるとのことみたいです。ということで、このね、男性が女性側の両親に払うイコールですね、まあ、責任感、男性としての責任感とかけじめをちゃんとつけるという意味だそうです。今聞いた話なんですけど、たった今4万ユーロで女性が売り飛ばされたということみたいです。まあ売り飛ばされたイコール結婚の告白が成功っていう感じですかね。 Did you get any offer? 네. Have you found any guy you like? 네, 잘생겼어. No. You are very popular, no? 나를. 왜 только в нашата етност, да. 今回ロマ族、カライジ族の実態を見てメディアで取り上げられている偏見とかではなく、ただ僕たちの当たり前とは違う異文化的な感じだった。この花嫁市場の文化があることによって男の子に責任感を与え、女性側の両親に対しての敬意、結婚という人生の中での一大イベントへのけじめ、覚悟、文化や方法は違えど他国である娘をくださいって女性の家族に言いに行く延長線なような気もした。女性に対する意見もネットでは強制的という言葉をよく目にしたんですけど、実際は全ての女性ではなく、大半が自分の民族に誇りを持ち、女性の意思も尊重されていると発言する女性も多くいた。Не, аз не искам да имам такъв живот, да бъда, нали, много домакиня. В смисъл, мисля, че ще имам добра половинка, с която, нали, да не стоим само вкъщи, да излизаме, да се разхождаме, дори вечер, сутрин, да излизаме, да се забавляваме, да ходим на шопинг, до такива неща. 花嫁市場は彼らにとって年に1回だけある社交場のようなもので、民族のつながりを確認し合う場所なのかもしれない。果たして民族の伝統やアイデンティティを継承することがこれから重要なのか、それとも伝統や文化を捨て現代社会に統合していくべきなのか、興味深く考えさせられる旅の一部でした。動画がええなと思ったらチャンネル登録のほどよろしくお願いします。ブルガリア花嫁市場からでございます。アディオス。